Vocês dirão. Vocês viram, né, que eu vi, não. Ah, na Malin. Nas gumiotnach. Bisson, ti ne mi pranjus ništo. Prati mi video na te... Acho que foi. Não, depois vou ligar as pontes mesmo. Dá. Parvo, meu hojas, posso-lhe. Meu Deus, posso-lhe pagar meu hojas. Caso que eu na flechas. Fresno sim streama. Né. Тай малкнахте. Не можеш да пишеш за 300 секунди. Ти тъп ли си? Още един... Иване? А, не, чакай. Забравяй, влезнах си. Аз добре, че нямах, но добре, че нямах хора, които ме гледат. Защото ако имах, например, около 1000 вилъра и реагирах така. Моля те, намалей стрима. Защо реагираш толкова късно?
Какво спамиш? Ако кажеш някой български ютубър, не. Не. Какво написа, бе? Иване! Пишеш. Веш ли стрима? Е, съм мъртъв. Така ще се отнасяш с майка си, да. Опа, какво стана? Моля? Не пука сега да победа дракона, просто искам да го убия.
Не. Добре. Ще има два айрон меча. Нещо сега не ми се играе на Майнкрафт. Добре, кой се му пише? Но, нуб. Да. Иван. Иван е прав си. А, да, чакай, забравих, че го мютнах. Забравих, че не мютнах. Извинявай.